Изненадите обаче не свършват до тук. След участието ни в фестивал Ученически обектив, организиран от Столичното 51, един от нас печели индивидуална награда. Сред нас има едно момче, което с любов и отдаденост успя да грабне наградата за най-добра мъжка роля в тази годишният фестивал Ученически обектив. Нашият Орлин се открои сред останалите участници със своя хъс, талант и специално отношение към света на киното. Имаме една малка изненада за теб, Рико. Това е за теб. Желаем ти още много успешни творчески. Тази награда не е само моя, тази награда е извоювана от всички хора, които виждате тук зад мен, така че посвещавам тази награда, на която пише Рикардо Иванов, на всеки един от тук. Искам всеки да се почувства, че е победител.